Асалам алейкум! Добре дошли хора в моя канал. Както виждате, съм в мола и днес съм дошла в този магазин да купи някои завеси и корнизи. Сестра ми също дойде днес, тя иска да избере за своята стая завеси, затова дойдохме всички заедно. Искам да направя някой DIY, защото съм видяла много такива видеа. Продължете да видите видеото. Друг ден ще ви покажа. Елате да видим. Тук има тенджери, чини, такива неща. Ето тук. Ние трябва да намерим завеси, но трябва да намеря хубави завеси. Тя трябва да намери. Искаме някакви такива кремови, хубави. Но не знам дали ще намерим такива така. Ето и малки заглавнички. Ето ги завесите. No, I don't want like this. I want some creamy like that one up one. This one? No, next to other. A pink one? No. Съм избра тези двете, но аз още не мога да избера кое да взема. Това сивото или това, не знам, кафявото. Не знам от кои двете да взема. Не мога да реша сама. Това е много така елегантно, хубаво, а това е светло. Не знам кое да взема от двете. Намерих още една кафена завеса. Тази, може би, или тази, или пак другата там. Не мога да избера. Ванеса, which one? This one, because you're going to put fairy lights on this. You think this one? Yeah. But I'm not sure. Then get the blue one or the grey one. I can't choose. Oh my god, let me just do it. I said не избрах кои завеси да взема. Взимам тези сивите. Сестра ми взима тези кафявите за нейната стая, както ви. И взех тези две корниза, защото трябва ми за завесите. Купих завесите и корнизите. Сега се прибираме. 3 days later. Асалам алейкум! Добре дошли хора! Както видяхте първоначално във видеото, казах ви, че съм купила някои завеси и корнизи. Казах ви, че ще направя DIY. Сега ще ви покажа какво сме направили с завесите и корнизите. Ето сега ще постави корнизето точно там. Разбира се, ако може. Хора, ето ги завесите, които бях избрала. Сега ще се опитаме да ги закачим. Разбира се, ако може. Хора, след толкова много труд, най-сетне закачихме завесите. Но ето там ни трябваше място и трябваше да преместим леглото. След като преместихме леглото, стаята стана цяла бъркотия. Имам и тези две масички и онова гледало. Сега ще ги изнеса отвън, за да ги боядисам и ще ви покажа и това. Харесва ли ви? И сложих този килим, за да се подхожда с леглото. Това са хора, масичките слежат така. Този спре много ме реша. Алхамдулилlah. И тази работа свърши. Трябваше и отвътре, но... Хора, най-накрая почистих цялата бъркотия, която беше сутринта. Ето как изглежда сега вътре. Чисто, хубаво, приятно. Ето там поставих огледалото, двете масички, килимът, леглото, масичките огледало се подхождат. И мисля, че завесите дават светлина вътре. Мисля, че е добре. И вие кажете в коментарите, ако ви харесва. Да ви кажа ли, що ето този комплект чаршафи, сестра ми ги поръча от Shein. Ама много добре изглеждат, иначе може би ще си поръчам още едно или два, но да са други цветове, които да подхождат с завесата може. Какво ще кажете?